пускат цял ден смравки. Наблюдаваме. Но са яки. Смятай. Дай. Ти цял стал събраха. То пък къде настъпа там? Дигнаха го, само че захлюпиха дупката. Може ли го рома? Не, става се много. Много трябва да кажа, аз съм читал да плата, и той се крие за ката. Той си няма нас това, че е много право да Маските влачат в тъка, човек. Влезе в дупка. Една мразка като го хвана. Ще влаче рейс. Да, направо така. Айде да го реши. Що на плажа? Горал си мънда. Бар по-любовно. Ах, не дадат. Не, на запис. Много ли се? Много ли се? Защо? Как е сгорал? Чим много е, че мазър са също. Мазър се, после да сгорат с по-малко. Защо ходиш? Ори на плажа? Бар. Плажа? Ай! Не си ходил на регата. Как знама? Плаш. Бацето действа въобще плаш. Какъв плаш? Как ги влачат? Смятай си едно, викам, навен си едно да фанем ние с тебе, викам, ония бус и да го прехвърлим през този бордюр. Ей така, същата работа. Какво викаш? Много са здрави тия животни. Много. Къде са цели там? Там, ама. Ахаха. И втората я прибраха. С дупка явно е по-голямо. Разстоянието и... Може да влезе. Ай сега другото. Ай другото е. Не може да го намери сега. Ага. Да дойде, на плана, какво ли са подмина това? Образно подмина. И такъв тук комплекс хапнал анаболи, биоанаболи, там и такива схеми. Лелет! Чуже! Не съм цигари. Много е парно, чай го изсетям. Така е, но как е, погледате Чай, той погледа от друга. Ау! Защо ли
снимаш, бе? Трети фъстък вкарват в дупка. Къде беше се сетил по-рано? Бяле, преди да ги вкарат. И трите съм ги засминал, то се е последния, да го набутват вътре. И не си тяло. Късометражно кил. До година може да ме гледате там на филмите. То там какви ли са имаш лъче гениално направо, бе. Мравка вкарва пъстък в дупката. Да. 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 Ами, нищо, сега минах да видя Санчо тук на работа. Вика, аз ще оправя. Аз ще оправя. Да, чух се. Не се бяхме прибрали на морска гара, ама не съм казал, че ще тръгвам се прибирам. В смисъл, тъмън почваме да оправим лодката, да почистваме и т.н. Не се притесняй, сигурно ще гледам най-многото час да съм си вкъщи. Всичко е наред, първи сме от нашия клас, направо ги сгазихме наистина. Да. Хайде, чао. Мерси, чао. Много поздрави от мама ни. Не си.